Обесването на Васил Левски. О, майко моя, родино мила, защо тъй жално, тъй милно плачеш? Гарване, и ти, птицо проклета, на чий гроб там тъй грозно грачеш? О, зная, ти плачеш, майко, за той, че ти си черна робиня, за той, че твоят свещен глас, майко, е глас без помощ. Глас в пустиня. Плачи. Там близо край град София стърчи, аз видях черно бесило. И твой един син, Българио, виси на него с страшна сила. Гарванът грачи грозно, зловещо. Псете и вълци вият в полята. Старци се молят богогорещо. Жените плачат, пищят децата. Зимата пее своята зла песен. Вихрове гонят тръни в полето. И студ, и мраз, и плач без надежда навеват на теб скръб на сърцето.